оценявам това толкова посрещане. И чувам някой да ми казва, че също ли проповядваш още тия същите работи? Но не е същата проповед. Амин. Оценявам да бъда тук с пастор Русо и неговата жена Луми. Радвам се да видя тези пастори отново. Да чуя добри рапорти за това, какво Бог прави. Както проповедах тази сутрин, имате прекрасно бъдеще пред себе си. Това място е пълно с млади двойки. Освен мене. Ако имате Библия, отворете на второ послание до Тимотей, глава 2. Искам да проповядвам само от един стих от Библията. Преди няколко години проповядах една Библия за английски арктически изследовател Шапард. Този мъж е отишъл със своя екип в Арктика. И с много добри инструменти за навигация. И с много малка лодка за спасителна за екипажа. Той може да бъде да навигира, да търси много отдалечени острови. Но един инструмент, наречен секстант, с него могат да се звездите да се ориентират. Следващата седмица, след като аз проповядвах тази проповед, един от нашите хора, който сега е пастор, ми даде една прекрасна дървена кутия, един стар секстант. Той самия, когато е бил хипи, е плувал с кораб в северния бряг на щатите Тахуайо. И той поиска да взема този секстант, с който той се е ориентирал, плувал. Причините, поради които той е стотици години е било навигирано с него, с този секстант, с този уред, поради връзката с една звезда, която се нарича Северната звезда. Цезар е казал нещо свързано с Юлий Цезар. И Цезар е казал, аз съм така вечен и постоянен като Северната звезда. С други думи, Северната звезда е винаги вярна, че ще бъде винаги на това същото място. Втора Тимотей, глава 2, стих 2. Апостол Павел пише до младия пастор Тимотей.
Иска да запечата в ума му един от принципите на ученичеството. Независимо от това, което ти друго ще правиш, ако ти, докато не практикуваш това нещо, докато не съблюдаваш тези принципи, ти няма да можеш да направиш ученици. Чуйте този стих. И каквото си чул от мен при много свидетели, това предай на верни човеци, които да са способни и други да научат. Искам да ви говоря тази вечер за верността. Преди всичко верността е божествен атрибут. Живеем в нестабилен свят, несигурен. И за нестабилността на този свят причината са хората. В книга на Притчи се казва да се доверяваш на неверен мъж в лоши времена, означава да имаш развален зъб. И е написано в Притчите, че ако се доверяваш на неверен мъж, това ще причини доста болка. Днеска имаме правителства, които са нестабилни. Имаме институции, които са нестабилни. Банки и политици. И това е много, много мощно в сравнение с цялата история до сега. Затова апостол Павел казва, че затова трябва да търсиш верни хора. Мъже, които са верни, тяхната верност е резултат в това, че вярват във верния Бог. Самата същност на Бог е верността. Глава 7, 9 стих. Бог е верен Бог, който дава милост на хиляди поколения. И стих 13. Ако сме неверни, Той е верен остава, защото не може да се отрече от себе си. Ще разгледаме този проблем за момент. Думата верност идва от гръцка дума пистос. Тя означава да ти си има доверие. Да бъдеш сигурен или истински. Да може да ти се разчита и да бъдеш стабилен. В Малахия аз съм Бог и никога не се променям. Благодарение на Бог, това е факта на Писанието. Свидетелство на младата жена, която говори тази вечер.
че ако живееш живот, който доказва, че Бог съществува, и тази вечер вие, които стоите в тази сграда, на много неща в живота не може да разчитате. На много хора не може да разчитате. Докато не разчитате на Бог. Помислете това нещо сега. Има една звезда, която остава на едно и също място. Хората са създали инструменти, с които те се движат в широките океани, защото звездата стои на своето място и то не се променя. И се създават часовници благодарение на това. Помислете за хаоса тази вечер, за хаоса. Имаме служби тази вечер. Каквото и да си мислите, откъдето и да идва, ние започнахме тази служба в сряда. И каквото и да си мислите, като идвате, вие идвате. Може ли да си представите хаоса, който би бил тук? Защото поради човешките разположения. Аз съм пастор на някои хора, които идват в тази църква по този начин. Някои хора, които са в възрастен курс по изучение на Библията. Клас, който започна преди 40 години в 9:30 сутринта. Аз гледам часовника си, че не идват. Може ли да си представите хаоса? Чувате ли? Но ето го Бог сега. Той е много верен. И Малахия казва, аз съм Бог, аз не се променям. Евреи 39 казва, Исус Христос е същия. Бог е същия вчера, днес и винаги. Много от вас сте се променили. Много от вас имахте повече коса. Това намаля, тя отишла за винаги. Някои трябваше да бъдат слаби млади мъже. Джан Дюмас беше в Русия преди известно време. И той показва снимка, на която беше слаб млад човек. Джон не е вече толкова слаб. Аз всеки път му го напомням, когато го видя. Вие имате промени, но Бог не се променя. И книгата на Евреи, глава 6, Евреи 6, няма да ви чета, но се казва две неща за Бог. Едно са Неговите думи и Неговите обещания. Писателя на Евреи е апостол Павел. И той иска да ни увери тази вечер, че Бог не се променя.
И той дава клетва, че ще запази обещанията, които е дал. Затова апостол Павел пише на този млад автор Тимотей. Ако ти инвестираш своя живот в верни хора, хора, които ще бъдат верни на Бог, и така се правят ученици. Това е ключовия камък на служението тази вечер. Има една картина, която искам да ви предам на вас. И това е за древните римляни, които са построили сграда. Те са строили мостове. Има един акведут на западния бряг на Израел. Той е бил построен от римляните преди 2300 години. Един акведут, който се простира по едната Кармел, да носи вода до Цезария. Той остава и днес, за да демонстрира този гений на строителите. Те са построили с арки този акведукт, за да няма друго нещо, което държи тези камъни заедно. Но на върха на арката има ключов камък или заключващ камък. Това е невероятен, гениален метод на строене. Защото тежестта на камъните ги държи заедно без никаква спойка. Защото ключовия камък ги държи заедно. Ако вие го преместите, махнете ключовия камък, цялата арка ще падне. Има паралел между това и служенето в църквата. Павел казва, ако тези неща, които си чул от мене и си видял, прави ги. Предай това на верни хора, които да са способни и други да научат. Това е гения на нашето съобщество. Нашето съобщество не е построено от мощни хора. Не е построено от брилянтни теолози. Но е построено на този принцип да се правят ученици. И само верните мъже могат да правят ученици. Чуйте само това, което казах току-що. Много хора са въвлечени в религиозна работа. И те в различна степен на важност, религиозна работа. Но ние сме ученици, които правят съобщество. Но е казано, че само верни мъже могат да правят ученици. В Стария Завет, когато Писанието говори за вярност, и особено когато се казва, че Бог е верен Бог,
Сред тези думи има една дума, която говори за fidelity, вярност. Ние разбираме тази дума, като особено тези разбират, които правят музика, записват музика. Fidelity. Ако искате да произвеждате музика, която е близка до оригинала, вие трябва да имате инструменти, които да изпълнят тази музика искрено или близки до оригинала, да са тези инструменти. Днес имаме караоке студио. Знаете ли какво е караоке? Дигнете ръка. Това са места, където хора с голямо его отиват да си правят собствени записи. И те пеят песни и искат да запишат себе си, но песните, които те пеят, с много бедна вярност. Но тях не ги интересува това. Те искат да чуят гласовете си. Може ли да кажете амин? Има много караоке ученици. Това е много разрушителен въпрос, съществен. И затова много хора не могат да направят ученици. Чуйте тези фрази. Когато чуете тези фрази, вие чуете човек, който не може да прави ученици. Аз чух един човек да казва: аз имам собствено мнение. Добре е да служи обществото, но сега нещата са различни, нашето съобщество. Не съм съгласен с всичко, на което учи това съобщество, но ще се подчиня. Когато чуете такива фрази, ако чуете някой, това е караоке, произвеждаш ученици. Той пее своите собствени песни. И той не може да прави ученици, защото хората, които го слушат, ново повярвалите слушат, той им говори неща от своята собствена личност, които произлизат. Пол подчерта този проблем. В 1 Тимотея глава 1 стих 12 благодаря на Христа Исуса, нашия Господ, който ми даде сила, че ме счете за верен и ме постави в служение. С други думи, Павел казва: аз искам да бъда верен на Исус Христос. Следвайте ме, както аз следвам Христос, е написал в първо послание до Солуняните. Той го е написал това нещо преди Цезар. И първият отговор: всички мъже са слаби. Вместо да бъдем верни на посланието. В 2 Коринтияни 4 стих 10 ето тук имаме ключ. И този стар пенсиониран проповедник, който ми говореше, когато аз ходих на библейско училище,
той излизаше в своя двор да направи няколко упражнения. И когато се връщах, той ми казваше: млади човече, проповядвай Христос. И аз се чудих тогава, какво той си мисли, че ще ходя да проповядвам. Но тогава аз остарях. И в по-голямата си част, така наречения християнски свят, те проповядват всичко останало, но не е Христос. Пол пише в Колосяни 1 стих 2: за тези, които са верни колосяни в Христос. Нека да ви оставя с един съществена част тази вечер. Нестабилността определя времето, в което сега живеем. И това е било пророкувано от апостол Павел. Във 2 Тимотей, загубих си мястото, 2 Тимотея 3 глава, 1 и 2. А това да знаеш, че в последните дни ще настанат усилни времена, защото човеците ще бъдат себелюбиви, сребролюбиви, надменни, горделиви, хулители, непокорни на родителите, неблагодарни, нечестиви. И ако продължим този отказ, той говори за днешното време. Хората ще почнат да служат на себе си. Те ще бъдат себецентрирани. Ще нарушат обещания. И ще станат предатели. И това е сегашното поколение. Любимата песен, която много пеят, дори служители пеят, служещи през днешно време, любимата песен. Всичко става въпрос за мене. Мене, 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 мене. Аз. Това е любимата песен на това поколение. И това произвежда нестабилността в учениците. Чуйте апостол Павел. Той гледа надалеч. Напред. Той вижда нещо, което продължава поколение след поколение. И той казва на Тимотей: говори на хора, които са верни. Които ще могат също така да учат и други. И той говори за тази устойчивост, зависимост, и хора, на които да можеш да разчиташ. Аз бях възхитен да чуя два пастора да проповядат тази сутрин. И двамата говорят за тези факти. Матиас говореше за това да бие камбаната. С други думи, да се продължи и двамата да ги продължа, каквото казаха. Да устоиш. Защото Царство Божие е нещо повече от това просто да работиш за момента. Сега в момента. В Коринтияни 1, първо послание. Хората...
Нищо повече не се иска от един слуга да бъде верен. Исус говори с много притчи. И един интересен факт за тази притча: тези притчи не са за това какъв невероятно влияние има един човек. Не говори колко велико влияние има върху живота някакъв човек. Но във всички тези притчи ключовият факт е да бъдеш верен. Колосяни 4. Добре постъпи ти, верен слуга. Ти беше верен в малкото, ето встъпи в това, което ти се дава. В славата на Господаря си. Последната събота погребахме един стар наш светец. Той отиде при Господ на 90 годишна възраст. Той беше спасен в нашата църква на 49 годишна възраст. Този човек никога не проповядва проповеди, никога не основа църква, но ще го използвам за пример за това, което говоря тази вечер. Този човек започна колонка в вестника, в местния вестник. Млади хора започнаха да бъдат спасявани и променени. Той започна да преследва всички тези жълти вестници. И да слага колонка всеки петък в своя вестник за така наречени метаморфози, за променени животи. Той и неговата жена започнаха да имат служение за записи в Пресход. Нашите проповеди тръгнаха по света записани благодарение на това служение. На CD, на MP3, не знам още на какво друго. И това продължава днес. Той започва филмово служение. Старите класически видеокасети. Започна мъжки закушки, за да могат да събират мъжете събота сутрин и да се споделят. Той започна да издава Тръмпет списание. 30 хиляди обикалят света, 30 хиляди копия. Започна радиопрограма всяка неделя сутрин за тези, които са спасени, да дават свидетелство. Помислете за това сега. През последните 3 или 4 години той не можеше да прави нищо от тези неща. Той започна да забравя, имаше деменция. Но този човек предаде служението си на други хора. И
то все още продължава и днес. Неговото име не беше на първите страници. Никой не очакваше неговите листовки. Но скоро ние празнувахме 90-я му рожден ден на празненство. И преосмислихме невероятното влияние, което той оказа. Защото той беше верен на Исус Христос. И верен на Бог. Защото той притежаваше същи тези неща, които християнството трябва да има. Ние четахме писанието в 2 Тимотей. Това са последните думи, които апостол Павел написа. И той казва, настъпи времето на моето заминаване. От сега нататък се пази за мене венецът на правдата, който Господ, праведният съдия, ще ми въздаде в онзи ден, и не само на мене, но и на всички, които са обикнали Неговото явяване. Сега това е принципа на християнството. Това е изявлението на същинския характер на Бог. Това е причината работа на апостол Павел все още да има влияние и днес. И това е, което Бог дава на всеки един от вас в тази сграда сега. И специално на тези, които са призовани да бъдат пастори. Трябва да предадете това нещо на верни мъже, които също така ще могат да научат други. И ако вие направите това, не само християнството ще продължи, но вашата работа ще остане. Когато вие напуснете планетата Земя. Искам за момент да склоните главите си. Всяка глава